Добър вечер! Това е прогнозата за времето на ТВ7. След днешния слънчев и топъл ден, от запад облаците отново се увеличават и през нощта на места в Западна България ще превали дъжд над 1600 метра сняг. Утре минималните температури ще са между 5 и 10 градуса. Преди обяд облачността ще е значителна и на много места ще превалява дъжд. По-значителни количества очакваме в Югоизточна България. След обяд облаците ще намаляват, но все още в източните райони може слабо да превалява. Максималните температури ще са между 10 и 15 градуса. По Черноморието, където ще е ветровито, ще са между 16 и 17 градуса. В планините ще продължи да духа южен вятър, макар че вече не толкова силен. Ще е предимно облачно с превалявания от дъжд над 1700-1900 метра. Дъждът ще преминава в сняг. Ще започне и понижение на температурите. У нас в неделя ще е предимно облачно и на много места ще вали дъжд. В понеделник ще нахлува студен въздух и през нощта срещу вторник по високите полета на Западна България дъждът ще преминава в сняг. Във вторник преваляванията бързо ще спрат, а облачността ще се разкъса. Въпреки слънцето обаче, времето ще е студено и ветровито. В сряда отново очакваме да вали и дъжд, и сняг. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубава вечер!